страшно и бъдеще неясно живее един малък народ. Свободата му приляга, но че пикът го стяга и погрешен е всеки нов ход. И очаква го глад, и очаква го мрак, а не липсват и други беди. Напред крачка направи, а с две изостани и така нещо се не върви. 9 милиона мишлета изкарват се взаимно ченгета. Ако тараците подхвърлят досиета и си пият кафето. Така времето минава и по-неясно става кой е прав и кой е крив. Едни правят стачки, други трупат пачки, а денят е все по-мъглив. И в тази бъркоти, и в тази щуротия народът е в явен пасив. Ала някой има полза и времето използва да натрупа своя актив. 9 милиона мишлета изкарват се взаимно ченгета. Ако тараците подхвърлят досиета и си пият кафето. Но дошло е вече време поуката да вземем от тази щура игра. Хората търпяха и накрая проумяха, че си правят с тях лоша шега. И заключиха ченгетата и досиетата зад дебела врата. И настана мир и започна пир. А къде да скрием ключа?